много сме на широко сигурно. Никой не ги знае. Няма да ги кажа. Коле, ти си нисък, там няма да се види. Аз съм личен, да, аз се виждам от всеки. Айде, стиснете се малко, не стиснете се. Абе, стиснете кълките малко така, бе. Аз купичи са на дървото, ако трябва. Аз мога да спа, докато снима. Така добре ли? Да. Хайде ми так. Ела тук да го фанеш. Ела да го фанеш. Лили да дойде от групата. Лили. Лили. Зеле! Ай. Да, така, снимай ги, Роса. Иди и теб да те снимам сега. Да знаем кои са били фоторепортерите. Значи тези фотоджи сега ти дяволите. Заедно. Стрес за 3 месеца напред. Йога, я. Чак. А тези, които са тук отсреща, когато е горещо, просто завира отдолу водата. Така че те искат да се правят. За тези следващото слънцето, 12 часа, и есянка, 13 добре. Не е така. А когато си така посреща, вече само лайк. Няма да е. Как успяваш с чужда помощ ли да се поддържаш двора? И с мама само. Ама вие с Не знаеш ли ма се? Ние с мама, да. Мама. Птици, тя както всичко това се полива да се такова. Това вече аз А па така сними, после трябва ще излезе. Да. Аз имаме чак такова нещо. Много харесвам другаря Елин. За това, че е казал, че с масите и върху масите трябва да се работи. Така е? Нали? Ало. Да, кажи. Кажите, няма нищо. Що ме кидам с Аз? Що? скочи? За май, за април. За април бяха, да, на 31 последния работен ден. 30, на 30, значи. Последния работен ден. Да. И
Сама се образ така на цялата. Няма нищо на една. Дали съм чул правилно? Не, не, не го знаеш. Поможе на това да ме кофти дикцията сега. Да. Мерси. Жита засяват, руини са, вина наливат. Браво! Ми провожда. Ай, ме включвай се. После какво беше? Проводи. Къде? Проводи ли ме? Момчето се включва. Проводи. Мичаля, Миче. Айде. Няма да се моля. Айде. Не моя дали. Димитър мама, думаше мари мамо, я дай ти мамо, абата мари дай да коня да паса. Другата беше на Вълчо Иванов. Залюбила Мари малка мома Мари голяме. Залюбила Мари малка мома Мари голяме. Тя го люби, той я неще и накрая Мари той рече. Тя го люби, той я неще и накрая Мари той рече. Много малка си Мари за мене, а пък аз Мари голям за тебе. Много малка си Мари за мене, а пък аз Мари голям за тебе. Стой почакай да пораснеш, пък тогас Мариела при мене. Стой почакай да пораснеш, пък тогас Мариела при мене. Викнала е Мари малка мома, плакала е Мари 2-3 дни. Викнала е Мари малка мома, плакала е Мари 2-3 дни. На третия се засмяла и на момко Мари проговаря. На третия се засмяла и на момко Мари проговаря. Ще те чака, момко, що да сторя, само едно, момко, ще те моля. Ще те чака, момко, що да сторя, само едно, момко, ще те моля. Син да имаш да порасне, пък тогас Мари него ще взема. Син да имаш да порасне, пък тогас Мари него ще взема. Браво! Сега Бяла Мария, по-специално за вас. Благодаря. Бяла Мария, на извор седи. Айде! На извор седи. Мен си ми е. Мен си ми е. Майка си кълне.
шклета. На тия черни малета дари, дея зачули чернита че са хванали бяла Мария, че я хвърлили в тъмни задани. Колкото лежи бяла Мария, по-бяла става и по-хубава. По-бяла става и по-хубава. Лесни са горо, спуши са, да скриеш горо стоена. Стоене сторил кабакат, малкаем ума съсекал. За тая ли става дума? Не я пея много тази песен. Не ми е в репертуара. Мога да фана, много си дебел. Много ми голема главата стана. Станала ми е квадратна. Ситна съм кандидатствал. Още да кажа. Приятели, другари, мои братя,
разделяме се, тръгваме на път. По пътя често има бури вятър, но горите не ще ни повалят. По пътя често има бури вятър, но горите не ще ни повалят. Ще минат дни, а може би години. Ще минат дни, ще мине младостта. Ни ще се срещнем някой ден по пътя, потъпкания път на старостта. Ни ще се срещнем някой ден по пътя, потъпкания път на старостта. Ни ще се срещнем, ще си стиснем длани, ще постоим до късен нощен час. Ще дойдат всички, само младостта ни единствена ще липсва между нас. Ще дойдат всички, само младостта ни единствена ще липсва между нас. Не, още сме на среща. Миче, погледни на Миче. Миче. Ами то малко му падна ухото.